ще разгледаме словото на апостол Павел към посланието на апостол Павел към римляните. Ще разгледаме от 4 глава, края на 4 глава и ако има време ще засегнем и 5 малко. Като сега ще направя кратко въведение, какво се случва до този момент и за да стигнем до тази кулминация, която е в 4 и 5 глава. Павел пише посланието си към римляните. Послание, което предимно той, ако пише до Ефес, той е ходил в Ефес. До Солунците, той е ходил в Солун. Тук Павел, когато пише това послание, той никога не е ходил в Рим при римляните. Никога. И това, което се предполага е, че той е имал план и цел да отиде в Рим и оттам вероятно да организира своето трето мисионерско пътуване, което евентуално да достигне до Испания чак. И Рим е искал да установи своята място, в което той да може да се връща, да си почива, да възстановява, да се подготвя и да отива пак на мисионерското поле. И това послание, което той го пише до римляните, е като цяло до всички. И в първите 3 глави, разбира се, с въведението, което прави, като изявява, че той е слуга на Исус Христос, призован и отделен да проповядва благовестието. Това е основната цел. И в 1, 2 и 3 глава той говори за 3 основни групи хора, като иска да докаже, че абсолютно всеки един човек е грешен и не заслужава нищо добро. Говори за греха в света, говори, че Бог ще съди езичниците, говори, че Бог ще съди юдеите и достига до заключението, че всички пред Бога са грешни и няма праведен нито един. И в края на 3 глава, понеже всички са грешиха, не заслужават да се прославят от Бога, но с Неговата благост се оправдават даром, чрез изкуплението, което е в Исус Христос, и заключава. И така, ние заключаваме, че човек се оправдава чрез вяра, без дела от закон. Това е неговото заключение, като докарва, че всички са виновни за грях, никой не заслужава да живее, но ние може да се оправдаем само и единствено чрез вяра, без дела от закон. Тоест, каквото и да направим, какъвто и закон да спазваме, това нещо не може да ни оправдае греха ни. Но може само и единствено да се оправдаем чрез вяра. И то не е просто вяра, да кажем аз вярвам, а вяра в Исус Христос, Божият Син, който дойде, проля кръвта си, взе нашите грехове върху себе си и се принесе в жертва, плати цената, за да може ние да живеем. И всеки, който вярва, че Исус Христос е Господ, ще бъде спасен. И така, в 4 глава, това, което ще се спрем, той започва да обяснява. И дава пример с Авраам, който е наречен бащата на вярата. Всички ние знаем неговата история и какво е направил. И че той повярва в Бога още преди да има закон, преди да има обрязване. И Словото казва, и Бог му го вмени за правда. Оправда го. И той не беше виновен, не бе осъден за грях, а беше оправдан и беше простен и спасен. И сега четем от 13 стих на 4 глава. Понеже обещанието към Авраам или към потомството му, че ще бъде наследник на света, не стана чрез закон, а чрез правдата от вяра. Защото ако наследници са тези, които се облягат на закона, то вярата е празна и обещанието осуетено. Понеже закона докарва не обещание, а гняв.
А където няма закон, там няма престъпление. Затова наследството е от вяра, за да бъде по благодат, така че обещанието да е осигурено за цялото потомство, не само за това, което се обляга на закона, но и за онова, което е от вярата на Авраам, който е отец на всички ни. Както е писано, направихте отец на много народи. Пред Бога, на когото повярва, който съживява мъртвите и повиква в действително съществуване онова, което не съществува. Авраам, надявайки се без да има причина за надежда, повярва, за да стане отец на много народи, според казаното: толкова ще бъде твоето потомство. Без да отслабне във вяра, той взимаше в предвид, че тялото му е вече замъртвяло. Тъй както беше на около 100 години, взимаше в предвид и мъртвостта на Сарината утроба. Обаче не се усъмни относно Божието обещание чрез неверие, а се закрепи в вяра и отдаде слава на Бога, уверен, че това, което е обещал Бог, той е силен да го изпълни. Затова му се вмени за правда. Това пък, че му се вмени за правда, не се написа само за него, но и за нас, на които се вменява за правда, като вярваме в този, който е възкресил от мъртвите Исус, нашия Господ, който бе предаден за прегрешенията ни и бе възкресен за оправданието ни. Амин. Това е текста, на който така съм се подготвил, и този текст ме провокира в няколко посоки да разсъждавам и ме накара да мисля за някои неща, доста така сериозно, които са свързани основно за нашата вяра. Павел прекратява с въпросите и отговорите. Неговият типичен стил на писане: въпроси, отговори, понеже, защото и така. И тук от 4 глава той започва да дава ясни отговори на всичко, което е истина. А именно, че Божието обещание е достигнало до Авраам и до потомството му само и единствено чрез вяра. Тоест, става въпрос за обещание, което Бог дава на Авраам в Битие 15 глава, като му казва, че потомството ти ще бъде колкото звездите. И той му казва: аз си нямам син. Ти за какво потомство ми говориш колкото звездите? Аз си нямам син. И много добре Павел е описал как Авраам е разсъждавал, че като е преценил, че на 100 години и че съпругата му и тя е в напреднала възраст, невъзможно да имат деца. По-човешки, като разсъждаваме върху ситуацията, няма надежда, няма шанс, няма как. Обаче Авраам реши да повярва на това, което Бог му казва. Избра. И тук аз направих следното наблюдение и заключих, че вярата на Авраам е разумна вяра. Защо? Защото се казва в Словото, че Авраам взимаше в предвид, което означава, че той разсъждава и мисли какво му казва Бог и каква е ситуацията в момента. Взимаше в предвид, че тялото му е замъртвяло и че е около 100 годишен. Взимаше в предвид, се казва втори път, и мъртвостта на Сарината утроба, което говори за това, че нормалното при жените е прекратено, няма цикъл. И тя е в напреднала възраст. И след това веднага 20 стих казва: обаче не се усъмни относно Божието обещание чрез неверие, а се закрепи в вяра. Тоест,
преценявайки, разсъждавайки върху ситуацията си, невъзможно. И това е факт. И той не го отрича. И казва обаче, не се усъмни относно Божието обещание. Той се съмняваше в себе си. Той се съмняваше в способностите, които има той и жена му. И казва, не можем да имаме деца. И той не се съмняваше в това. Той беше убеден. Но той не се усъмни в думите на Бога. А се закрепи във вяра. И каза, аз мога да не мога. Жена ми може да не може. Но Бог може. Той може. Затова вярата е за мислещите хора. И затова аз ви поздравявам. Вие сте разумни хора. Вие сте мислещи хора. Вие не сте глупави хора. Вярата не е за прости хора. Вярата е за мислещи хора, които гледат, наблюдават, разсъждават върху това, което Бог казва. И казва Словото и се укрепи във вяра. И следващото, което направи е невероятно. И отдаде слава на Бога. Не на хората, а на Бога отдаде слава. Защото по-късно ще видим и историята, че вече той има син, Бог му дава син и години по-късно му казва, ела и ми го принеси в жертва. И той взе Исак и отиде да го принася в жертва. И тогава в Евреи ни се казва, искам да го прочита, просто уникално е. Това е 11 глава на Евреи, 17 стих. С вяра Авраам, като го изпитваше Бог, принесе Исак в жертва. Да, онзи, който беше получил обещанията, принесе единородния си син, онзи, за когото беше казано, по Исак ще се наименува твоето потомство. И чуйте, 19 стих, като разсъди, че Бог може да възкресява и от мъртвите, откъдето и по един начин на възкресение го получи обратно. Като разсъди, като помисли. Затова аз си задавах този въпрос. Аз разсъждавам ли върху това, което Бог прави? И като разсъждавам върху него, укрепвам ли се аз с вяра в Божиите думи? Какво ни казва Словото? Второзаконие. Денем и нощем да разсъждаваш върху Божието Слово. Да го напишеш на вратите си, на гредите си, на челото си, на ръцете си. За него да говориш когато лягаш, когато ставаш. На него да научиш децата, на децата си дори, внуците си. Денем и нощем да разсъждаваш върху него. Ей, хора, това не е вестник. Да седнем и да прочетеме 10 глави. Прочети 2, 1 и разсъждай върху това. Словото е толкова дълбоко. Колкото по-разсъждаваш, Господ толкова по-красиви бисери и прекрасни неща ти открива. И по този начин и умът ни става остър и очите ни са виждат хубаво. Да, могат да отслабнат, но това, което виждат, е чрез Божия поглед и чрез вяра. И така, вярата на Авраам е разумна вяра и тя е за мислещи хора. И ние сме разумни хора, мислещи, които сме обективни. Ние не отхвърляме нещата, че са черно и бели. Да, това е черно, това е бяло. Ние не го отхвърляме. Вярата не е оправдание за нашето неразумно поведение. Доста хора се оправдават чрез вярата и казват, аз вярвам, и скачат и правят глупави работи, неразумни работи, хвърлят се в неща и после казват, аз вярвах. Вярата не е оправдание за нашите неразумни действия. Вярата със сигурност
надхвърля разума ни. И тя винаги се осланя на твърда, рационална основа. Тоест, вярата на Аврам стъпа на твърда, рационална основа. И тя беше това, което Бог му обеща. Той не си измисли някакви неща, а той стъпа на това, което Бог му обеща. И повярва. И не се усъмни. Затова вярата, ще повторя, не е оправдание за нашето неразумно поведение. Вярата със сигурност надхвърля разума ни. И тя винаги се осланя на твърда, рационална основа. Как моята вяра се увеличава? Възможно ли аз да не чета и моята вяра да се увеличава? Възможно ли аз да не разсъждавам върху Божието Слово и моята вяра да се увеличава? Ами аз си мисля, че това не е възможно. Защото се казва в Божието Слово, че нашата вяра нараства от слушане на Божието Слово. Тоест, нашата вяра върви в синхрон с Божието Слово. Ако ние не познаваме Божиите думи, Божиите обещания и Божието намерение за нас, ние няма как да стъпим върху него с вяра. Вярата е много интересна дума. Значи, доколко може ние да вярваме на даден човек и да разчитаме на него? Ами, добре е наистина да разчитаме на човек, който е сигурен, надежден, точен. Не може да вярваме на човек, който не е сигурен, който лъже, който не е точен. Не е разумно да се доверяваме на такъв. Разумно е да се доверяваме на човек, който се държи на думата. Човек, който е точен. Наистина, ние сме хора. И ние понякога имаме голямо желание, но силата ни е малка. И доста често имаме голямо желание да бъдем точни, но се проваляме. Защото сме хора. И това е човешко. И аз не познавам човек, който си е казал думата и винаги е удържал на 100% на думата си. Винаги не успяваме, защото сме слаби, защото забравяме, защото понякога и силите са ни малки, но искаме да бъдем точни, искаме да бъдем верни. За да може хората да ни вярват и да разчитат на нас. По този начин се гради и доверие, когато сме точни един към друг, вярни, доколкото са ни силите и възможностите. Разбира се, когато наблюдаваме цялата тази история за Аврам, как той разсъди върху Божието обещание и повярва, ние сме в по-изгодна позиция, отколкото той е бил тогава. 100%. Защото ние в момента виждаме казаните думи от Бога, изпълненото обещание и виждаме целият план на Бога разкрит. Виждаме как Бог това, което е обещал, го е изпълнил и не се е отметнал от думата си. Това би трябвало да бъде за нас още по-насърчително, още по-силно да ни говори да се доверяваме на Бога. Да не се съмняваме. Интересно е, че друго, което се казва в този текст, искам да вметна малко и за това, че Бог обеща Аврам да бъде наследник и да му даде в наследство цялата земя. От тебе ще се произведе народ, колкото звездите. И става въпрос за евреите. Но това наследство се предава по два начина. Наследството може да бъде предадено по закон
може да бъде предадено и чрез вяра. Тоест, какво означава по закон? По закон е, че ти си законен наследник, когато баща, дядо си отиде, това наследство се предава по закон на наследника. Втория начин е по обещание. Интересното тук е, че наследството, което Бог даде на Авраам, не може да се наследи по обещание. Тоест, по закон, грешка. Това наследство не може да бъде предадено по закон. Тоест, аз съм Авраамов потомък и аз го наследявам по закона. Защото закона и обещанието са две противоположни неща, които не са несъвместими едно в друго. Закона изисква покорство и спазване, а обещанието изисква вяра. Тоест, Бог обеща на Авраам и той повярва и го получи. Тоест, ако ние спазваме закона, юдейския закон, това, което Бог е дал години по-късно, като белег на завета между Авраам и Бог беше обрязването, Моисей даде и закона, ние чрез този закон не можем да станем наследници на Божието обещание. Не можем. Не можем да се оправдаем, не можем да наследим Божиите благословения. Защото наследството се дава само единствено чрез вяра. Оправданието от нашите грехове се наследява само единствено чрез вяра. И двете са едно и също нещо. Затова и всички ние, които повярваме в Божието дело, в Исус Христос, Спасителя и начинателят на нашата вяра, ние наследяваме всички тези обещания, които Бог е дал на Авраам и за нас, чрез вяра. Ние не можем да се обрежем, не можем да спазваме закона и всички ритуали и да получим наследството това. Защото то не се дава по този начин, а то се предава чрез вяра. Какво може да кажем за вярата? Тъй като много говорим за вяра, вярата има и физически измерения. И те са покорство. Не тези, които, думите на Исус Христос, не тези, които ми викат Господи, Господи, ще влязат в Божието царство, а тези, които изпълняват волята ми. Затова, ние като хора, които вярваме в Исус Христос, за да наследиме Божиите обещания, не се изисква от нас само да вярваме в тях, а като последствие от нашата вяра се иска и покорство, да вършим Божиите дела. И да следваме Христос. Да обръщаме гръб на този свят и да се приближаваме към Него. Все повече и повече. За съжаление обаче ние търсим къде е границата между грях и святост. И отиваме към тая граница и ако границата се намира тук на този ръб, ние искаме да застанем така на границата на святостта до тук и знаеме, че от тук ако прекрачим вече натам е грях. И искаме да използваме всички привилегии и да не се минем нещо. Та обаче Господ ни каза: обърнете гръб на греха и погледнете към мене. И приближавайте се към мене и греховете ви ще се отдалечават от вас. Бог не иска от нас ние да гледаме към греха и да седим на границата. Да не би да се минем, да не би да останем нещо в този свят. Някой удоволствие да изпуснем, някой наслада да изпуснем. Ето, ние сме вярващи, сега трябва да се ограничаваме, трябва да се стискаме, не трябва това, не трябва това. Този грях те вкарва в гроба, той те убива. Обърни гръб на греха и следвай Христос. И животът ти ще бъде благословен. И ти ще получиш много повече, отколкото си мислил, искал или желал. Бог ще те благославя
Дори в пустинята ще те благославя. Нещо, което ми направи много силно впечатление. Матей. Христос, след като бе кръстен в река Йордан, духа го отведе в пустинята. И след като пости 40 дена огладня, и дявола дойде при него да го изкушава. И му каза. Да го видим къде беше. Да бъде точно. Искам да ви прочита тези думи. Ако си Божий син, това беше хвърли се долу, момент. И така изкусителя дойде и му каза, ако си Божий син, заповядай на тези камъни да станат хлябове. А той отговори, писано е, не само с хляб ще живее човек, но и с всяко слово, което излиза от Божиите уста. Забелязахте ли? Дявола какво му каза? Писано е. Дявола му цитира словото. А забелязахте ли Христос какво му каза? Не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което излиза от Божиите уста. Ма словото излезе от устата на дявола? Да, беше Божие слово. Писано е. От словото цитираше, но излезе от дявола и беше изкривено. А той му каза, с всяко слово, което излиза от Божиите уста. Затова полагайте вярата си в Божиите обещания, които излизат от Неговата уста. Не изкривявайте това, което искате да чуете. Ей, хора, способни сме това да го правим. Способни сме. Затова сме слаби и имаме нужда по-често да заставаме на колене и да бъдем при Него. За да можем не да ни излъже дявола с Божието Слово. Защото с Божието Слово го лъжеше. Писано е. Това направи. И той му каза, със Словото, което излиза от Божиите уста. Не го изкривявай. Не ме лъжи. Не ме подмамвай. Как да имам ум Христов? Как да бъда добър настойник и да мечтая и мечтите ми да бъдат по Неговата воля? Как моя ум да бъде настроен като Божия ум? Как аз да имам мечти, които са угодни на Бога? Как моите мечти да бъдат по Неговата воля? Много простичко. Като по-често заставаме в молитва, като по-често постим и се смиряваме пред Него. И търсим Неговите думи, търсим Неговата воля. Ей, това са много силни думи. Търся Неговата воля. Това са много силни думи. Костват аз да се откажа от себе си. Ама ще загубиш всичко. Ама погледни линията. Ей, ти до там можеш да се възползваш с всички тия неща. Оттам нататък е грях. Не дей ги губи тия неща. Не дей се отказва от себе си, от мечтите си, от амбициите си, от това. Остави ги тия неща. Обърни се към Господа и го потърси с цялото си сърце, с цялата си душа, с целия си ум и с всичката си сила. Той има грижа за тебе. Няма да те остави. Няма да те провали. Няма да те съсипе. Аз ще те благослови. Ще те благослови, домът ти ще бъде изобилно благословен. Амин. Така ли е? Бог благославя ли? Благославя. И още нещо искам да спомена в тази посока. Ние се страхуваме от силния. Нали така? Който е най-силния, ние се страхуваме от него, защото той има пари, защото той има власт, той може да ни навреди, той може да ни... Страхуваме се от шефовете си на работа, защото ако направим нещо накриво, могат да ни изгонят от работа, могат да останем без работа. И с право се страхуваме от по-силния, а не се страхуваме от най-силния. Бога на небето и земята, който сътвори всичко. Някак си с лекота това минава покрай нас.
Ние се страхуваме от дявола, ние се страхуваме от шефове, ние се страхуваме от управници, ние се страхуваме от престъпници, ние се страхуваме от слабостите си, ние се страхуваме от какво ли не. Но не се страхуваме от Господа, който има силата и да убие, и да даде живот. Доверете се на най-силния. Доверете се на този, който може да благославя, този, който може да възкресява, този, който може да изцелява, този, който може да дава и живот изобилен. Доверете се на този, който осмисля живота ни, на този, който прави мечтите ни истински. Ние може да мечтаем много глупости. Само ако имам добра кариера, аз ще бъда наистина успешен в живота. Голяма лъжа. Следващата лъжа. Ако ние си дигнем стандарта на живот и имаме и това, и това, и това, и тогава ще бъдем истински щастливи. Огромна лъжа. Ние ако имаме много добро образование и ако ние завършим и този университет, тогава ще може да намерим много добра работа и тогава ще може да имаме всичко. Голяма лъжа. И това няма да те направи щастлив. Ние ако имаме много хубава кариера и сме много успешни в работата си и постигнем и това, и това ще ни направи щастливи. И това е пълна лъжа и пълнен. В ума сме пълни съзнание. В ума знаеме много. Начетени сме, образовани сме, ерудирани сме. Тук в сърцата е празно. Това е мисъл на Били Греъм. Тук в сърцата е празно. Няма вяра. Има страхове. Възхищавам се на Аврам, който умираше на 100 години, беше мъртъв. Невъзможно да има деца. Сара също. И Бог направи двойно чудо. Възкреси първо него, после възкреси Сара и накрая ги възкреси и им даде и син. И единия възкреси, и другия възкреси и даде дете. Невъзможно за човека. Колкото повече четеме Божието Слово и разсъждаваме върху него и върху Божиите обещания, трудностите ни се виждат все по-малки. Защото ние се смаляваме, а Бог бива възвеличен. Виждаме Неговата слава, виждаме Неговото величие. Затова четете повече Словото, разсъждавайте върху него и трудностите ще се виждат все по-малки и все по-нищожни. Защото не ние сме силните и не наша е силата, а Негова е силата. И имаме привилегията да бъдем деца на един невероятен баща, който държи вселената в ръката си. И ще завърша с това. Използвам го като шега, но то не е и шега. Доста пъти така, като стане въпрос с някои невярващи за бащите, майките, кой какво има, какво и аз казвам, моя баща, викаме, е много богат. Много богат. Много. Притежава целия свят. Всичкото богатство и всичките пари. Но ми е дал толкова, колкото имам нужда и ми е достатъчно. Той притежава всичко и той е нашия баща и той се грижи за нас. И иска от нас да му вярваме, да му се доверим. Думите на Давид: ето млад бях, но остарях и не видях праведния, нито потомството му да проси хляб. Амин. Нека да се доверяваме на Господа, на Неговите думи и да имаме вяра. Да четеме повече и да разсъждаваме върху Божието Слово. И така трудностите ще ни се виждат все по-малки. И нека вярата ни да бъде разумна. Да не си фантазираме някакви неща и да скачаме и да казваме после: аз вярвах, ама не стана. Бъдете мъдри. И Господ да ви води и напътства във всичко, което вършите.
Бог да ви благослови и благодаря за вниманието.